Добър ден! Започваме с комисиите. Първата комисия да заповяда. Добър ден на всички. Откривам заседанието на постоянна комисия бюджет и финанси. Няма отсъстващи, имаме кворум. Първата точка от дневния ред е предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 163 относно информация за изпълнението на бюджета, разчетите на община Бяла, сметките за средства от Европейския съюз, на чуждите средства и на капиталовата програма към 30 септември 2025 година и одобряване на актуализираното разпределение на променените бюджети през третото тримесечие на 2025 година. Точка 2. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 164 относно промяна в числеността на персонала на другите дейности към общината. Точка 3. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 165 относно актуализация на капиталовата програма за 2025 година по функции и източници на финансиране и по обекти. Точка 4. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 166 относно одобряване на проекто бюджета за 2026 година и актуализирана бюджетна прогноза за периода 27-28 година, втори етап в частта местни дейности на община Бяла, област Варна. Точка 5. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 167 относно предоставяне на имот публична общинска собственост за безвъзмездно управление на териториалните структури на Български пощи ЕАД. Точка 6. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 169 относно разходване на средствата за месечни обезпечения и отчисления по член 60 от Закона за управление на отпадъците. Точка 7. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 172 относно издаване на запис на заповед от община Бяла в полза на Държавен фонд земеделие. Точка 8. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 174 относно издаване на запис на заповед от община Бяла в полза на Национален фонд култура. Точка 9. Тук е постъпило едно допълнително предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 175 относно разпореждане със средства, постъпили от ползватели на земи по член 37в, алинея 3 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Моля да гласуваме дневния ред, който е за, нека да гласува. Всички са за, против и въздържали се няма. Преминаваме към точка 1 с входящ номер 163 относно информация за изпълнението на бюджета, разчетите на община Бяла, сметките за средства от Европейския съюз, на чуждите средства и на капиталовата програма за 30 септември, към 30 септември 2025 година. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа общински съветници, на всяко тримесечие през годината общината, администрацията даваме пред вас информация за изпълнението, за текущото изпълнение, съответно до 30 септември 2025 година, за даденото тримесечие на разчетите и общо казано как върви бюджета до 30 септември 2025 година. Всичко ви е дадено като информация с всяка една функция към Министерството на финансите, в което се отчитат всичките средства. Ако мога само да обобщя, най-важното към момента на 30 септември е, че при начален план на бюджета в размер на 17 милиона и 400 хиляди лева, до тогава е нараснал с близо 4 милиона и 700 хиляди и съответно уточнения план става 22 милиона 112 хиляди лева. Това е като обобщаване на цялото, което само по себе си показва начина на изпълнение на бюджета. Ако имате въпроси по всеки един така наречената функция по параграфите на бюджета, можем да коментираме. Това е за информация, стандартно на всяко 3 месече, както му е реда. Някой има ли въпроси? Нека да гласуваме, който е за. 6 за, въздържали се 1, против няма. Точка 2. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 164 относно промяна в числеността на персонала на другите дейности към община Бяла. Давам думата на вносителя.
Уважаеми дами и господа общински съветници, на предходни ваши сесии прехвърлихме управлението на автобусите към образованието и съответно числеността на персонала, който до сега заемаше в другите звена към община Бяла, именно шофьорите от образованието ги прехвърляме в числеността на чистотата, където се извършват и в момента дейностите. Просто актуализация на така направените вече промени. Тук някой има ли въпроси? Нека да гласуваме. Който е за, моля да гласува. Всички са за, против и въздържали се няма. Точка 3, с входящ номер 165, относно актуализация на капиталовата програма за 2025 година по функции и източници на финансиране и по обекти. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа, предлагам на вашето внимание за утвърждаване на корекциите в капиталовия списък на община Бяла за 2025 година. Средствата, които бяха предвидени, говоря директно за закупуване на един фургон на стойност от 10 000 лева, ги прехвърляме, за да може да се изплатят строителния надзор на автогарата и благоустройствените дейности в Дюлино, за да не натежава в края на годината бюджета на общината. В момента няма необходимост от този фургон и за това по правилно според нас е тези средства да бъдат разходени за целево строителния надзор. Тук има ли въпроси? Моля да гласуваме, който е за. 6 за, въздържали се, 1, против няма. Точка 4, с входящ номер 166, относно одобряване на проекто бюджет за 2026 година и актуализирана бюджетна прогноза за периода 27-28 година, втори етап в частта местни дейности на община Бяла. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа, това е същия буквално бюджет, прогноза за бюджет, който беше прието и предходния път, просто ни го искат в евро и затова предлагаме също да бъде прието и в евро. Със сигурност да добавя само това, до края на годината най-вероятно предстоят промени във връзка с рамката на държавата, която бъде прията. Нека да гласуваме, който е за. Може да гласува. 6 за, въздържали се, 1, против няма. Точка 5. Предложение от кмета на община Бяла, с входящ номер 167, относно управление на относно предоставяне на имот публична общинска собственост за безвъзмездно управление на териториалните структури на Български пощи ЕАД. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Трендафов, уважаеми господин Георгиев, поради изтичане договора на Български пощи за ползване на помещението в село Попович, предлагаме с настоящото същия да бъде удължен за период отново от 5 години. За това е постъпила молба съответно от представляващия дружеството. Това е стандартна процедура по реда на Закона за общинската собственост, с който след решение на Общински съвет кмета на общината сключва договор за безвъзмездно управление на имота с дружеството, което е на бюджетна издръжка. Държавна бюджет. Някой има ли въпроси? Благодаря. Нека да гласуваме, който е за. Моля да гласува. Всички са за, против и въздържали се няма. Точка 6. Предложение от кмета на община Бяла, с входящ номер 169, относно закона относно разходване на средствата за месечни обезпечения и отчисления по член 60 от Закона за управление на отпадъците. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа, общински съветници, през 2022 година рекултивирахме нашето депо и има ангажимент община Бяла след приключване и отчитане на проекта за така наречената биологична рекултивация в срок на 5 години и още от тогава използваме средствата по отчисленията,
така наречени в останали в РИОСВ Варна за разплащане през годината за тази биологична рекултивация. На времето се събираха такива отчисления от отпадъка, който се депонираше, но през 2021, ако не се лъжа, за нашата община вече няма такива и остатъка. Там мисля, че не повече от 70 хиляди лева преценихме да ги използваме, пак за да не натежава общинския бюджет, по предназначение от отпадък за отпадък за рекултивацията на депото. Общо взето е това, ако нещо мога да допълня. Да, към настоящия момент дейности, които трябва да се извършат, са на стойност около 14 000 лева и ние реално от РИОСВ Варна ще поискаме тях, а има към 49. Имаме още 2 години да го завършим вече и да се отчете. Някой има ли въпроси? Нека да гласуваме. Който е за? Всички са за, против и въздържали се няма. Преминаваме към точка 7. Изходящ номер 172. Относно издаване на запис на заповед от община Бяла в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаваща авансово плащане по административен договор номер 0156 за предоставяне на банкова гаранция по програма Морско дело, рибарство и аквакултури в периода 2021-2027 година. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа общински съветници, през 2025 година кандидатствахме по оперативна програма Морско дело и рибарство. Успяхме да получим одобрение за проект, с който ще бъдат доставени няколко машини, ако мога така да го нареда, мотометачка за чистене и миене на територията на рибарското пристанище и прилежащите улици, 2 малки камиона за разделно събиране на отпадъка и опасния в случая, който се генерира там, 10-тоннов кран, вакуумна прахосмокачка и как се нарича този телфер, ще възложи още една техника, която е за подемна машина. Имаме сключен договор с оперативна програма Морско дело и рибарство и за да могат да започнат дейностите по него е необходима стандартна запис на заповед от община Бяла на стойността на аванса на проекта, за да може съответно да го поискаме и да започнат дейностите по програмата. Някой има ли въпроси? Токар, да. Извинявам се. Ако няма въпроси, моля да гласуваме. Който е за? 7 за, против и въздържали се няма. Точка 8. Предложение от кмета на община Бяла, изходящ номер 174, относно издаване на запис на заповед от община Бяла в полза на Национален фонд култура, обезпечаваща авансово плащане по договор за финансиране за предоставяне на средства на крайни получатели от механизма за възстановяване и устойчивост. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа, по същото като на тема като предходната, община Бяла има сключен договор по проект, по който беше кандидатствал по Национален фонд култура за съхраняване на местната идентичност и културното наследство чрез културни събития. За да могат да започнат дейностите по проекта е пак необходимо стойността на авансовото плащане да бъде чрез запис на заповед, да може да го поискаме и съответно да започнем неговото изпълнение с всичките му дейности. Нека да гласуваме. Който е за? Всички са за, против и въздържали се няма. Преминаваме към точка 9 други. Тук е постъпило предложение с входящ номер 175 относно разпореждане със средства, постъпили от ползватели на земи по член 37в, алинея 3 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Давам думата на вносителя. Уважаеми дами и господа, съгласно Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, както споменахте, има
средства, които община Бяла предлагаме да използва за отчитането на проекта за пристанището, където има общината собствен дял да внесе. В момента го отчитаме, буквално другата седмица. И с оглед на оперативното отчитане да можем да се разпореждаме с тези средства. Законът го позволява. Минал е 10 годишния давностен срок и за това може да целево да бъдат използвани. В момента предстои отчитането на първия етап от големия ни приоритетен обект, в който е и рибарското ни пристанище. Съответно, около 10% от оставащата сума има ангажимент община Бяла да заплати и бяхме предвидели, че това е най-удачният вариант да могат да се използват тези средства, защото буквално след 5 дена след разплащане ще бъдат върнати. Някой има ли въпроси? Нека да гласуваме. Който е за, моля да гласува. Всички са за, против и въздържали се няма. И с това закриваме заседанието на Постоянна комисия бюджет и финанси. Откривам заседание на Постоянна комисия образование, здравеопазване, социални дейности, вероизповедание, лицето, младежта и спорта. При предложение за имаме кворум, да кажа един отсъстващ. Следния дневен ред. Първо, 2 точки. Предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 168 от 10 ноември 2025 г. относно получаване на еднократна финансова помощ. Второ, предложение от кмета на община Бяла с входящ номер 171 от 20 ноември 2025 относно кандидатстване с проектно предложение с наименование Стъпка по стъпка напред, подкрепа за даровити ученици по програма Образование 2021-2027, кода го виждате, 2003, подкрепа на ученици с таланти. Точка 3 други. Има ли предложения за допълнение към дневния ред? Няма. Който е съгласен да гласува. Приема се дневния ред. По точка 1 давам думата на вносителя. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, две са заявленията за... Не те чуват, извиняй, никой не те чува, тези, които искат да гледат и чуват. Микрофон. Благодаря, Яси. Това става или не? Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин председател, постъпиха две заявления за отпускане на еднократна финансова помощ. Едното е от Сийка Христова Стефанова, жител на село Дюлено, в размер на 200 лева. И второто е от Димитра Асенова Стоянова, също жител на село Дюлено. Средствата са заявени за отпускане на лекарства. Комисията, с която е назначена със заповед на кмета на общината, разгледа двете заявления. Молбите са комплектовани с всички изискуеми документи и предлагаме на вашето внимание да бъдат отпуснати двете помощи. Да добавя накратко, че двете жени имат достатъчно така сериозни хронични заболявания, за да са затруднени финансово. Искането е скромно, така че мисля, че община Бяла може да ги подпомогне. Предлагам да гласуваме за. Който е съгласен, може да гласува. Приема се. По точка 2 давам думата на вносителя. 171 предложение. Уважаеми дами и господа общински съветници, община Бяла има възможност да кандидатства по програма за таланти и възнамерява да направи проектно предложение и да осигури възможност на децата в община Бяла чрез институциите, образователните, основно училище Отец Паисий, професионалната гимназия, читалището, да се направи проектни предложения чрез различен вид дейности, от кръжоци до спортни мероприятия, до дейностите по читалищните хореографски беленче, старша, младша. Сега не съм сигурен точно кое те ще предложат като намерение, но
направихме работна среща с институциите, в които уточнихме всеки един каква възможност има спрямо, разбира се, децата, които посещават тези учреждения, да се кандидатства по този проект, за да може да се възползваме от дейностите. И предлагам на вашето внимание решение за кандидатстване с проектно наименование "Стъпка напред, подкрепа за даровитите ученици" по програма "Образование". Мисля, че никой няма да е против. Който е съгласен, може да гласува. Приема се. Закривам заседанието на комисията поради изчерпване на дневния ред. Откривам заседанието на Постоянната комисия по туризъм, търговия, селско стопанство и гори, транспорт и безопасност на движението, култура, исторически и археологически паметници. Дневният ред е от 2 точки. Първа точка – предложение от кмета на община Бяла, с входящ номер 173 от 20 ноември относно приемане на механизма за подбор на културни оператори на община Бяла. Втора точка – други, който е за така предложения дневния ред, може да гласува. Всички са за, против няма. По първа точка давам думата на вносителя. Културен календар и проекти, финансирани по национални и европейски програми. И всъщност за предходната точка, която ставаше на въпрос, механизма ще може културният оператор по него да изпълни съответния проект, ако бъдем, разбира се, одобрени. Но трябва да имаме такъв механизъм за подбор на културни оператори, за да може да има осигуряване на яснота най-вече за предоставянето на тези средства по програмите. Механизма, това му е основната функция и за това ви е представен на вашето внимание с разделите му и необходимите пояснения. Механизъм за подбор на културни оператори на община Бяла. Тук в предложението забелязах, че ще има експертна комисия. Тя после ще се избира, вече като го приеме механизма. Като се приеме механизма, по него започнат да кандидатстват културните оператори, читалище, културните институции, да, като комисиите, както да не бъркам, като експерти, които ще могат да преценят кой най-добре ще може да се справи с дадената задача по съответния проект. Други въпроси? Ако няма други въпроси, предлагам да гласуваме. Който е за, моля да дигне ръка. Всички са за. Втора точка, други. Няма постъпили предложения. Поради изчерпването на дневния ред, закривам заседанието. Други комисии има? Не. Не, нали? Добре. Откривам сесията. Имаме кворум. Отсъства един общински съветник по уважителни причини. Имате дневния ред. Добавяме към дневния ред още една точка. Входящ номер 175 относно разпореждане със средства, постъпили от ползватели на чужди земи по член 37В, алинея 3 от Закона за собствеността и ползването на земеделски земи. Други предложения по дневния ред има ли? Ако няма, който е за, моля да гласува. Въздържали се няма, против няма. Точка първа, с входящ номер 162. Тук някакви въпроси за имотите полски пътища. Гласуваме. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 2, сходящ номер 163 относно информация за изпълнението на бюджета. Сметките за средства от Европейския съюз и така нататък. Въпроси? Ако няма, който е за, моля да гласува.
Въздържали се? Нещо не ти е ясно ли? Що? Защото гласуваш по този начин, което предполага, че нещо не ти е добре обяснено или с нещо не си съгласна. Не може за всичко да гласувам за. Кажи защо? Защото въздържал се, той е против на практика. Добре, това е работа. Продължаваме. Точка 3. Входящ номер 164 относно промяна в числеността на персонала в другите дейности към общината. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 4. Сходящ номер 165 относно актуализация на капиталната програма за 2025 година. Тук въпроси? Няма. Който е за, може да гласува. Въздържали се? 1. Против? Няма. Точка 5. Сходящ номер 166 относно одобряване на проекто бюджет за 2026 година и актуализиране на бюджетната прогноза за 2027-2028 година. Въпроси, питания? Който е за, може да гласува. Въздържали се? 1. Против? Няма. Точка 6. Изходящ номер 167 относно предоставяне на имот публична общинска собственост за безвъзмездно управление на териториалните структури на Български пощи ЕАД Варна. Който е за, може да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 7. Изходящ номер 168 относно отпускане на еднократна финансова помощ. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. 169 относно разходване на средства за месечни обезпечения и отчисления по член 60 от Закона за управление на отпадъците. Сочваме го към депото. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 9. Сходящ номер 170 относно определяне състава на одитния комитет на община Бяла. Тук кой ще докладва, за да огледаме на сесия, не в комисии. Уважаеми господин Трендафилов, уважаеми дами и господа общински съветници, съгласно Закона за вътрешния одит в публичния сектор, в общините се назначават одитни комитети. 2/3 от одитния комитет следва да бъде от външни членове. С заповед на кмета числеността на одитния комитет е определена от 3, от които 2 да са външни. В изпълнение на заповедта беше стартирана процедура от определените членове от общинска администрация за публикуване на обява за избор на тези външни членове. След провеждане на съответните етапи от процедурата, кмета, след получаване на потвърждение от участниците в процедурата, входира за съгласуване и одобряване състава на одитния комитет. Това се прави преди това, че стария одитен комитет, който е с 3-годишен мандат, изтича на 1 декември тази година и за да може да застъпи новия одитен комитет, отново от 1 декември, на време стартирана процедурата е входирана за одобряване и съгласуване на състава от вас. Също така ви е предложен и вътрешният член от общинска администрация, който да бъде в одитния комитет.
и в качеството на компетентен орган предлагаме да вземете предложеното решение. Въпроси? Гласуваме. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Сходящ номер 10, точка номер 10, сходящ номер 171 относно кандидатстване на експертно предложение, наименование, стъпка по стъпка, напред. Няма да го чета цялото. Има много букви, много цифри. Въпроси? Питания? Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 11, сходящ номер 172, относно издаване на запис на заповед от община Бяла в полза на Държавен фонд земеделие. Тук имате ли въпроси? Стандартна процедура, много пъти сме я правили. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 12, входящ номер 173, относно приемане на механизъм с подбор на културни оператори на община Бяла. Въпроси? Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Точка 13, входящ номер 174, относно издаване на заповед от община Бяла в полза на Национален фонд култура. Във връзка с договора за финансиране по механизма за възстановяване и устойчивост. Въпроси? Няма. Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. И последната точка. Входящ номер 175. Разпореждане със средства, постъпили от ползвателите на земи по член 37в, алинея 3 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Въпроси? Който е за, моля да гласува. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Нещо, някой да има допълнителни въпроси, някаква информация. Аз само искам да го информирам, както вас, така и всички, които по-късно ще ни гледат и слушат, че кампанията за събиране на средства за възстановяване на иконите в църквата продължава. Който има желание, може да се включи в навечерието на коледните празници. Е добре да се обърне внимание на тези неща. Добре, благодаря ви. Закривам сесията. Приятна вечер.